You don't know, sir. Друг дойде, друг дойде, нямам пушка. Лука, тука има нуштера там. Буто па нега... Буто па нега изпробаш улага. Абе, Луд, дойди вамо, помогни ми да тем. Абе, брат, шо се смееш, човек? Тепе го да тем. Има, има, има. Каква будала, брат. Брат, не си нормален, нека си те ги изгубим, брат. Ти. What the fuck, човек? Кашен степерът. Добро. Купи я некое. Е, има тук изля. Да, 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 да. Данав, Данав, искал пред тебе, Данав. Да. Одма тук има още един. Данав и него, ме бутва друг некое. Имам селф, не си загире. Добро. Браво. Елиминейте тук ще да не е лага горе. Мене ме бутна. Има тука, тука има плейтори. Браво. Учека, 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 учека. Тука има плейтори към мен. Имам пунс към мен. А, хо-хо-хо-хо-хо-хо. Още еден. Още еден ли е са? Да, още еден. Лево. Лево. Голстта да му е в семката. Горе е качен тука сигурно. Ева га, да. Маме ти е... Пичка ти материна. А, види убийства, пет убийства, пет убийства, браво. Ескил фала, шо не дружеше. Ескил фала. Шо е? Я не гледам колко убийства имам. Да имам скор повишъл. Нула ли съм? Па добро са еша. А не знам тази скор какво га рачуна. Той е така. Идам позади некоя? Да, да. Чек, чек. Че му напарите на братана, бе? Стопи му га. Ги бут на гаста. Абе и нас ке не фане гас. Оу, от десно некъде не пукат. Не можем да га маркирам. Ева га маркиран. Айде. Айде, айде, айде. Шо? Оу, пукат над сгоре. Чекай. Не иди, пази Precision, Precision, Precision. Е, кае, не знам кае, бе. Как си пробвам усрекя. Има хеликоптер, бе, тука. Тай про машина надолу. Ке паднам кай тебе. Оу. Тика тай бе! Пази да така нас, иди така нас! Десно, десно, десно! Пробувам! Към му тъпа тай бе! Ууу, пукна хеликоптер и тъпа е! Е, браво сега, рибър дизейбъл! Пази сега да не кашваш! Да, пази да не кашваш! Ева га бе да ги ебудам. Добро човек со зоната да ти имам. Види га, дай ми да си напуна мармора да ти ебу. Горе на вакуто. Лука си чош. Кай бе да ги ебу? Горе, горе, горе.
Какво не умре? То! Леле, не! Браво! Со последните 4 куршума, човече. Браво! Браво! Какво го скина, да, да.